Цената даже е до публиката. По-сигурно. Чета! Али си си тук полите! Довиждане. Михо! Михо! Михо, ела при нас, приятел! Михо, ела при нас! Не, докато няма подръскане. Сто пъти по-яко. Много ли ще виждал? Ако от началото бях. Ела, приятели, да се подкрепим, да си помагаме в трудни моменти. Знаеш ли, кои са хората, които ще помогнат? Това са твоите приятели броня на броня. Колегите, които те обичат, колегите, които те почитат. Колегите, които уважават спортменството на пистата. Колегите, които не забравят откъде са тръгнали. От нулата! Уважаеми приятели, имаме една голяма традиция, която аз искам да изпълня. Отчета, ела всичките при мене. Пичове! Арчи! Всичките! Кристиан! Отчета! Моля ги, елате сега. Нали знаете, че имаме традиция? Тя трябва да се спази. Трябва да спазваме традицията. Подредете се, моля ви се. Готови ли сте? Хора, благодаря ви! Традицията е такава, за да се спазва. Дай, момчета! Вижте сега да ги поздравим по-намалащо! Зайчето е след мене! Тука! Май понятно. Усещаш напрежение, този ден да бъде достоверен. Няма значение, защото всички сме на писта. Приятели, броня се познават. Някои са познати, други
приятели, още веднъж благодаря ви от все сърце, че бяхте с нас и ни подкрепяхте. И в трудни, и в невероятни моменти. Обичаме ви! Отново ще се забавляваме скоро, очаквайте ни, Варна! Благодаря ви, честита! Благодаря ви! Аз ще ви честите за вас специално! Бяхме да изследем половината създания, пък ние обикаляхме.